Garchoka Batko, Murda Boys, The Sun. Но не знаеш, брат ме, на оня свят ред няма. Зато че избери къв да си. Или си добър, или си лош. Средно положение няма, брат ме, няма, брат. И безгрешно също. Научите да се прощаят, само Господ прощава, брат. Значи ако може да простиш, си шибания Господ, брат ме. Без значение, денем или нощем, нон-стопа. На лепето офиса денонощен, нон-стопа. В този ден мечтите ви са да сте одобрилите. Един ден след края на дните ще го посетите. Murda Boys. Там няма значение колко пари имаш, по пътя нагоре нищо не взимаш. Багажът ти са само делата си, човечността и добротата ти. Билетите за там не се продават, не се подаряват, брат ме, те се заслужават. Условието добро е само едно, на доброто с добро, а на лошото с още по-добро. Нещата, приятелю, са прости. Вкъщи дали си чувстваш у дома или на гости? Нали знаеш, всичко се връща. Да нямаш дом, а да имаш къща. Живота както мил, така и е суров. Живея ден за ден и този ден за края съм готов. И този ден мечтай за малко повече любов. Peace and love. Живота както мил, така и е суров. Живея ден за ден и този ден за края съм готов. И този ден мечтай за малко повече любов. Peace and love. Без значение, денем или нощем, нон-стопа. На лепето офиса е денонощен, нон-стопа. И в този ден мечтите ви са да сте одобрите. Един ден след края на дните ще го посетите. Murda Boys. Ако черното е лошо, значи доброто е бялото. Щом е лошо края, значи било добро началото. Понякога и най-грозният е най-красив. Не заради външния си вид, а просто защото е щастлив. Знаеш ли каква е тайната, приятелю? А ти знаеш ли я, предателю? Магията е в това, че когато ме преба, вместо да ти отмъстя, просто трябваше да ти простя. И така кармата гръб ме обръща и всичко обратно към тебе връща. Знаеш ли каква е разликата между нас? Че ти искаш да бъдеш, а аз съм си аз. Имам време единствено да ти се смея. Докато обичам и ме обичат, има смисъл да живея, да пея. Не е срамно да падаш, не е срамно да страдаш, срамно е да се излагаш, като се изхождаш там, където храната слагаш. Murda Boys. Без значение, денем или нощем, нон-стопа. На лепето офиса е денонощен, нон-стопа. И в този ден мечтите ви са да сте одобрите. Един ден след края на дните ще го посетите.